Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Петко Петков се интересува от това, възможно ли е един пилот да е агресивен като характер и на пистата и доколко това му помага. Значи, това доколко един пилот е агресивен по принцип в живота си и какво е неговото поведение на пистата, да, винаги има някаква връзка, но не е задължително тя да е абсолютно пряка. Значи, голяма част от изключително силни пилоти, агресивни пилоти, безкомпромисни пилоти на пистата, в личния си живот често пъти са доста меки, добре възпитани, бих казал отстъпчиви. Ако само се върнем така малко назад в историята към един Михаел Шумахер, за мен той е най-яркият пример в това отношение. Защото Михаел беше изключително възпитан, концентриран, много внимателен в същото време, супер безкомпромисен на пистата. В най-малка степен това може да се каже и за Сена. Също харизматичен, много приятен, много внимателен, много, как да кажа, човечен в така общуването си с всички останали, макар и с доста висока доза на добро мислене в това кое е добре, кое не е добре за мен, в общуването ми с медиите, кое да кажа, на кого да го кажа и така нататък. Нали, доста преценява нещата, но при всички случаи не изглежда с агресивен характер в нормалния си живот и не е с агресивен характер. Напротив, по-скоро, специално в случая с Сена, с немалък брой притеснения от едно или друго, което се случва в живота му, но на пистата абсолютно безкомпромисен, много твърд и така нататък. Бътън също по-скоро е пример за това колко може да бъде един пилот добре уравновесен, много приятен в живота си и на пистата, защото Бътън пък беше лишен от същата степен на агресия. Сега, агресивни пилоти като поведение на пистата и в живота, в някаква степен може би можем да кажем, че Макс е нещо подобно или Джеймс Хънт на времето, но по принцип агресивни и така твърде груби, остри пилоти не мисля, че можем да посочим като някакви примери. За мен обаче така същината на въпроса е в това дали характера, който ти имаш извън пистата, непременно, нали, съвпада с това, което се случва на пистата, по-скоро не. Значи има различни типове ситуации, при които хора, които са много агресивни в живота си, на пистата всъщност са доста отстъпчиви и обратното. Така че така бих отговорил на този въпрос. Благодаря за него. Ще се видим отново с други ваши въпроси.